близо до това да се случи още през лятото. Но ето, че пак през зимата, сега възможност за Локомотив. Той отново получи от Джовани Трупе. Сега подава към Витанов. Той спира за Зебли. И ето го първия гол в двубоя. Той е за домакините от Локомотив. Има обаче вдигнат флаг за засада. Сега топката стига до Ерик Сорга. Той си я наглася на десния крак, стреля. Ударът е блокиран. След това неразбирателство. Възможност отново за Локомотив. Претенции за игра с ръка на защитник на гостите. Сега да видим. Стефан Гаврилов. Центрира в наказателното поле. Футболиста Боте Враца, ако не се лъжа, Меси успя да играе с топката. Битката в средата на терена обаче отново е спечелен от Боте Враца. Мирослав Маринов ще стреля ли за силния си десен крак? Прави го, спасяване на Хоркаш. И да видим дали ще влезе в действие най-силното оръжие на отбора до момента. Този бърз преход. Удар сега. Но това агресивно атакуване на първа топка. Диего Ферарезо се е понесъл напред. Успява да елиминира съперник. Стреля. През 2008 е привлечен той в академията на Литекс, когато е все още много млад. Сега изстрел, който може да изненада Хоркаш. Който през сезон 2020-2021 успява да дебютира във втора лига. Сега нова възможност. Негов съотборник иска топката, получава я. Този удар вече бе по-близо до целта. 8 от последните 11 попадения на Локомотив са паднали през втората част. Да видим, но дали сега Боте Враца няма да вкара. Изстрел с левия крак.